Човек трябва да бъде истински, да не измени на себе си, на това, което е бил, което е. Да обичаш, защото обичта е много важно, да бъдеш добър. Всичките тези положителни емоции, които правят хората по-добри, трябва да ги има. Защото ако ги няма, няма да блести. Човек трябва да избяга от егото си. Егото пречи страшно много. Обаче, някога били ли сте това, което другите искат? Изпълнявала съм доста неща. Примерно съм пяла песни, които сега не бих изпяла. Не са развълнували никого, дори мен. На голямо признание правите тази сутрин. Така ли? Еми, не съм чувал певица в България, която да излезе в национален ефир и да каже, че тя не е притежател на най-невероятното творчество. А днес вие в момента признавате официално, че има неща, които не бихте повторили в музиката. Много неща не бих повторил, или бих ги повторила по друг начин.